преговори, само като чуем думата и си представяме битка. Нали така? Един напрегнат сблъсък, високи залози, има победител, има и победен. Ами ако целият ни поглед върху това е фундаментално грешен. Ето точно тук се крие една философия, която стои в основата на един далеч по-успешен подход. Вижте, идеята не е да смачкаш опонента. Изобщо. А да работиш заедно с него, като с партньор. Целта – да се намери решение, което е, разбира се, изгодно и за двете страни. И така, днес ще разгледаме заедно една рамка, която буквално превръща преговорите в изкуство. Начин хем да постигнем целите си, хем да изградим и запазим едни хармонични, дългосрочни взаимоотношения. Хайде, нека се потопим в това изкуство. Знаете ли, повечето хора си мислят, че големия удар в преговорите става на самата маса. Но истината е, съвсем друга. Истинската работа, тежката работа се върши много, много преди това. Ключът към всичко се нарича подготовка. И тя започва далеч преди някой изобщо да каже и дуга. И тази подготовка, вижте, се състои от 3, бих казал, абсолютно критични стъпки. Първо, трябва да ни е кристално ясно какво искаме да постигнем. Това е нашият компас, нали? Второ, трябва да сме си написали домашното, да проучим другата страна, какви са нейните нужди, интереси, гледна точка. И трето, това е супер важно. Винаги трябва да имаме резервен план. Това е прословутата най-добра алтернатива на договореното споразумение. Нашата защитна мрежа, ако щете. И тук идва ключовият момент. Тази начална фаза, самата подготовка, тя просто не подлежи на договаряне, защото без една такава солидна основа, представете си я като здрав каменен блок, дори най-гениалните техники за убеждаване се превръщат в една къщичка от карти, която просто е обречена да рухне. Добре, подготвили сме стратегията, всичко е начертано. Сега е време да се обърнем към онова, което реално сключва сделките. И това е човешкият фактор. Говорим, разбира се, за изграждането на доверие. Защото, нека си го кажем, без доверие и най-перфектният план на света може просто да се сриме в прахта. И така, първата и може би най-важна стъпка към изграждането на доверие е да покажем на партньора, че неговото мнение наистина има значение. А активното слушане не е просто да стоим и да чакаме своя ред да говорим. Не, то означава наистина да чуем, да обработим информацията и да разберем какво ни казват. Също толкова важно е да играем с открити карти. Когато сме искрени в намеренията си, когато не крием важна информация, това създава една съвсем различна атмосфера. Атмосфера на взаимност. И в такава среда, естествено, и другата страна е много по-склонна да бъде честна с нас. И накрая една изключително ефективна техника е да се търсят допирни точки, общи интереси. Това ни помага да сменим изцяло перспективата. От позиция аз срещу теб на позиция ние заедно срещу проблема. И това променя всичко. И така, имаме добра подготовка, имаме и основа от доверие. Време е да преминем към самите техники, но не какви да е техники, а такива, които не разчитат на агресия или натиск. Това, което е наистина интересно тук, е фундаменталната промяна в мисленето. Вместо да се опитваме да наложим своята воля, все едно бутаме тухлена стена, ние предлагаме ключ. Фокусът се измества върху това да покажем как нашето предложение всъщност отваря врати и служи на интересите на другата страна. Нека разгледаме 3 основни техники, които са невероятно ефективни за постигането на този резултат. Те са простички на пръв поглед, но истинската им сила се крие в комбинацията помежду им. Първата техника – това е силата на въпросите. Вижте, задаването на въпроси превръща преговорите от монолог, в който всеки просто си декларира позицията, в истински жив диалог. Отворени въпроси от типа на «Как си представяте идеалното решение?» или «Кое е най-важното за вас в тази ситуация?» карат партньора да мисли, а не просто да реагира отбранително. Тази техника е в самото сърце на убеждаването без натиск. Когато партньора види ясен, кристален отговор на въпроса «Добре де, какво печеля аз от всичко това?», съпротивата просто се стопява. И знаете ли защо? Защото интересите вече не изглеждат противоположни, а споделени. И накрая, третата техника – силата на доказателството. Конкретните примери, успешните случаи, те действат като осезаемо доказателство.
Показват на партньора, че това, което предлагаме, не само е възможно на теория, но и вече е сработило за други в подобна ситуация. Това успокоява и намалява тревожността. Добре. Разгледахме подготовката, доверието и техниките. Сега нека сглобим всички тези елементи, за да видим как те работят в перфектен синхрон и как подсилват онази централна тема за сътрудничеството. Ето я и цялата стратегия, събрана в една простичка, но невероятно мощна формула. Подготовката е основата, доверието е спойката, а техниките – те са ключът. Всеки елемент надгражда предишния и така се създава процес, който води не просто до някакво споразумение, а до най-доброто възможно споразумение. И тук трябва да подчертаем нещо изключително важно. Този метод не жертва резултатите в името на добрите отношения. Точно обратното. Той осигурява по-добри, по-устойчиви резултати, като в същото време запазва и дори заздравява партньорството за бъдещето. Ето това е истинската победа. И така нека завършим с един въпрос за размисъл, който да остане да кънти в съзнанието ни. Как биха се променили нашите преговори в бизнеса, в семейството, в живота като цяло, ако влезем в тях не с мисълта за победа на всяка цена, а с искрената цел да изградим едно трайно и ползотворно партньорство? Помислете върху това.